Казвам се Васил Бойчев. Попаднах на доктор Вълев по препоръка на мои близки познати и впечатлението ми е повече от страхотно. Отношението на екипа е много добро, коректност, акуратност. Случая беше ми се разцепил зъб, което не подлежеше на никакво лечение, трябваше да се извади зъба и доктор Валев ми препоръча имплант. Като самата манипулация на вадене на зъба и поставяне на импланта я направихме в един ден, буквално в рамките на 15-20 минути стана всичко и мина много по-леко от очакваното от мен. И в последствие вече поставихме коронката, която е прясна и впечатленията са ми отлични. Поздравления за екипа и пожелавам всичко най-хубаво.